Това е Борис. Заповядайте с вашите въпроси. Здравейте. Вели с демокрацията, можем ли да я ползваме? Демокрацията всеки използва така, както намери за удобно. Но знаете ли, всъщност идеята за въвеждане на гражданско общество, на гражданско образование в училище като задължителен предмет е така прелюдия към една друга кауза. И това е каузата за въвеждане на избирателно право за 16-годишните ученици, които, ако се въведе гражданско образование като задължителен предмет, ще го изучават. Това е изключително важно. Тоест те ще бъдат готови, достатъчно подготвени, за да гласуват, така ли? Именно. Знаете, че младото поколение в момента е изключително информирано и това не смятам, че би било проблем. Вземем опит, нали, трябва да се покажат добри примери. Ето аз ви казвам Австрия, Аржентина, където може би по други причини е въведено това избирателно право за 16-годишните, но дори в момента в Дания, да речем, тече един значителен дебат дали да се въведе право да гласуват 16-годишните. Не знам, на мен това ми се струва прекалено. Кажете ви. Гражданското образование е важно. От гледна точка граждани да има силна позиция, да знае как да изразява, само че мен винаги ме притесняло нещо друго повече. Една голяма част от българите си нямат представа как работи държавата. Коя институция за какво отговаря. Може би преди да започнем да разсъждаваме или заедно с гражданското образование, трябва да помислим в образователната система как да формира една по-висока степен на административна грамотност. Именно. Повечето българи не знаят на кого, какви данъци и за какво плащат. Ако знаете, например, мен колко пъти са ме карали да отменям съдебни решения... Някакъв отговор имате ли на господин Дончев или да попитам? Знаете ли, във връзка с това, аз категорично вярвам, че гражданска съвест се възпитава. Говорим от семейство, говорим от общество като цяло, говорим като дори медиите. Така че... Нищо добре ги подреди, защото първо от семейството и после всичко останало, което изреди. Да. Аз искрено вярвам, че училището също е институцията, която би следвало да възпитава такава гражданска съвест при хората, при учениците. А вие, например, учите ли Конституцията в училище? Имате ли един път така минали ли сте, дето се казва? Да, в един предмет наречен етика и право, който се учи в 10 клас. Как ще коментираш факта, че при социологическите проучвания излиза, че някъде около 20% декларират, това, че декларираш не значи, че е така, но декларират, че са чели Конституцията? Възможно е. Но аз не съм оптимист по отношение на това. Същия ли процент? Ами в Народното събрание не е много по-различен. Аз, например, седнах да прочета Конституцията отново в частта за Великото народно събрание. Важно е, да. Да, защото, нали, видях исканията за Велико народно събрание. Знаеш ли какви са трите права? Много изненадващо. Първото е изобщо нова конституция да направи. Не е променя, просто нова. Второто променя формата на държавно управление. Например, решаваме да стане монархия. И трето променя държавните граници. Да речем, взимаме някоя съседна държава. Аз не знам кой от тия трите неща трябва да направи нашето бъдещо Велико народно събрание. Не дей да объркваш хората. Аз това го работя професионално. Аз да кажа, че вие, Борис, всъщност при мен чукате на отворена врата с идеята за гражданско образование, защото политическата традиция, към която принадлежа, всъщност беше записана в Закона за средното образование през 1999 година. Че трябва през 2003 година да има вече матура извън по литература и по гражданско образование. След това дойдоха разни хора, които еди какво си и го отмениха. Така че от наша гледна точка вие получавате пълната си подкрепа. Но иначе не съм сигурен доколко не се притеснявайте, пляскайте. Можете да вземете повод за добро гражданско съзнание от това, което чухме на протест. Аз си мисля, че ако от 2003 до сега имахме матури по гражданско образование, може би нямаше да слушаме сериозна част от наистина много несмислените неща, които се чуха от улицата. Между другото, това е част от неговата теза, че точно сега на протестите са се чули доста безумни предложения, нереалистични. Абсолютно. Това е видно за всички, между другото. Вижте сега, както и да си говорим, Велико народно събрание не би могло да реши проблема с високите сметки за ток. Аз в това отношение съм скептичен, наистина по отношение на точно това в исканията на протестиращите. Точно държавата, дори без Велико народно събрание, преспокойно може да реши проблема с монополите, да речем, вместо да се свиква Велико народно събрание, защото знаете, че това е изключително сложно. Велико народно събрание се свиква, когато има наистина сериозен проблем, най-вече конституционен.
който трябва да бъде решен с изработване на нов основен закон. Но в момента наистина не намирам причината да... Аз, между другото, на тези протести видях един много сериозен плакат, което все пак е потвърждение на тезата, че има и сериозно подготвени хора. Плаката беше Дъмбълдор не би допуснал да се случи това. Да, напълно вярно. Предполагам, че и Гандалф също. Да, сигурно. Кажи се пак малко още за каузата, за твоята кауза за финал. Точно какво предлагаш ти? Ще ви кажа така, дори не само сред младите, но като цяло в обществото политическото е свързано с някаква енигма. Има нещо така загадъчно в страни, но точно гражданското образование трябва да покаже на хората какво всъщност политиката представлява. Така че да са те наясно, за да могат да гласуват информирано. Това е основно. То звучи добре, ама зависи какво е качеството на образованието. Защото какво ли не се учи в училище и пак... Гражданските организации, неправителствения сектор трябва наистина да контролира преподаването на гражданско образование, ако се ведете. Между другото, в училище не те учат как да бъдеш граждан. Аз поне не съм останал с такова впечатление. Или... На практика не. Нали? Това е важно, нали? Важно. Благодаря ти, заповядай.